Защо те свързват с най-големия разпространител на наркотици в Бургаско, дори по цялото Черноморие? За какво се свързват? Как се получи така? Трябва да имаш обяснение. Има много обяснения, но няма да ни стигне времето. Аз съм гражданин на моето отечество България, господин Говори Райков. се, че сте съветски гражданин. Вижте, как стои въпрос? след милиардите ми в чужбина, след вилите на Женевското езеро, след несъществуващата фирма на моята сестра Мария във Виена и тъй нататък, дойде и тази поредна спекулация. Аз съм роден в Москва, както е известно, в семейство на български граждани, политимигранти, т.е. аз съм български гражданин по рождение и не съм с двойно гражданство. Държавата не изпълнява класическата си функция да служи на хората. Държавата тези 22 години служеше на партийните елити и служеше да се обогатяват, да злоупотребяват с власт. Еманация на този модел, разбира се, е сега Борисов, независимо, че за сега все още успява да въведе в заблуждение хората и някак си да прилага една, на пръв поглед, успешна байганщина.